Започваме с Clash of Clans, днес ще нападаме други хора и да започваме. Аз сега докато го намеря ще спра на пауза и ще се включа след малко. И след толкова време го открихме. Почваме. Искам да ми взема ресурсите, така че почваме тук да ги бием. Ехе. Сега ще пробвам един трик да направя да му взема малко черен еликсир. Или пък не, нямам да правя, защото ме е страх да не загуба. Как ми го избута? Аре да ги сипвам работите. Аре, Барбериан. Аре, момче. Значи... Вижте какво става. Значи... Така, това е. Така, това ми е някакъв английски клан. The Rise. Трябва да имате 1200 купи за да джойнете. Това ми е армията, с която нападам за фармене. За пари. И вижте сега колко добре се получава. Сега само ще... Ето така, ето така, ето така. Гледайте само колко пари взимам. Ето това сега ще ви покажа. Ето това. Ето тук пускам 8-я левел великани. И пускам барбериани, за да взема голд. Злато. И тук сега почнах с валкири да го нападам. Отгоре. И малко барбериани.
Ето. И един хилър, за да ги защитава. Обаче те тръгнаха в грешна посока. Трябваше да вземат тук малко повече еликсир. Иначе хубав голд взех. И тук един хейлинг поушън. Тук вече не е интересно с валкирите, да гледаме и тук. Ей, така ще направим. Тук целта беше да вземем колкото се може повече дарк еликсира, ама не стана много. И тук чупихме Тонхала. Да, Тонхала. И тук чупихме тази ограда. Стениде. Пускам Healing Potion за защита. И това беше. И това беше края. И така, благодаря, че гледахте. Ще се видим в следващия клип и чао, чао.